Здравейте, приятели, в канала Whaler. Днес ще ви покажа как да оправите грешка 403 в Roblox. За целта първо отворете диспетчера на задачите и оттам просто затворете Roblox. Натиснете "Завърши задачата" и опитайте да стартирате Roblox отново. Ако не помогне, отидете в "Изпълни", напишете "Run". Напишете %appdata% тук. Натиснете ОК, после AppData, Local, намерете Roblox и изтрийте папката. След това опитайте пак да стартирате Roblox. Ако и това не работи, потърсете VPN в търсачката. Не трябва да имате включена никаква VPN услуга. Тук не трябва да имате нищо, както при мен. Ако нищо не помага, опитайте да преинсталирате Roblox. Изберете произволна игра след изтриването. Ще изглежда горе-долу така. Натиснете "Изтегли и инсталирай Roblox". Изтеглете .exe файла, отворете го и инсталирайте Roblox. След това, ако не помогне, търсим защитна стена AI Network Protection. Кликваме на приложенията, разрешени от защитната стена, натискаме промяна на настройките. Тук ни интересува Remote Event Monitor. Активираме и частните и публичните настройки. След това натискаме ОК. Ето. И опитваме да стартираме. Ако не помогне, вероятно Roblox сървърите са паднали, т.е. проверяваме статуса. Пишем Roblox статус в търсачката. Ето, тук виждаме кое работи и кое не. В момента всичко работи, това е всичко. С вас беше Whaler, харесайте и се абонирайте за канала. Довиждане на всички!